Казвам се Василка Александрова и съм координатор на проект Доброволците през границата. Благодаря за вниманието и на всички, че дойдохте на днешната откриваща пресконференция, на която ще бъде представен проектът и основните му дейности. Да представя главните гости и лица, които имат отношение към проекта. На първо място да поздравя с добре дошъл господин Звонко Пеевски, кмет на община Берово, който след мен ще вземе думата и ще произнесе приветствие. Тук е господин Антон Ангов, председател на управителния съвет на движение Заедно за Сандански. От община Струмяни, госпожа Фиданка Котева, заместник кмет по хуманитарните дейности. Членовете на екипа от община Берово, Александър Манолевски и Анна Михайловска. И аз и госпожа Василка Панкова, която е счетоводител по проекта. Екипа. Имаме специални гости, журналисти от община Берово, които ще отразяват днешното събитие. Да започнем с проекта. Проектът е съфинансиран от Европейския съюз чрез програмата за трансгранично сътрудничество България – Северна Македония 2014-2020 година. Основните партньори кои са? Водещият партньор е община Берово, Република Северна Македония. Като община Берово трябва да споменем, че е орган на местно самоуправление в македонската част на трансграничния район. Като трябва да се отчете факта, че тя има значителен опит в реализирането на проекти, финансирани от програми на Европейския съюз. Реализирала е такива проекти и дай Боже за бъдеще да реализира още такива. Вторият партньор от българска страна е Сдружение Заедно за Сандански, което е неправителствена организация. Създадена е с цел да подпомага и подобрява условията за живот в общините от трансграничния регион. Общата продължителност на проекта е 18 месеца, като проекта за сега ще бъде от 31.12.2020 година до 36.2022 година. Евентуално, ако някои от дейностите не могат да бъдат реализирани по проекта, ще се иска удължаване, така че проектът да бъде успешно реализиран в рамките на, надяваме се, на законоустановения срок, пък ако не, ще има удължаване и пак е важно да бъде реализиран проекта, макар и на по-късен етап. Общият бюджет на проекта е 397 457 евро и 46 евроцента. Разпределението на финансите е както следва. 179 317 евро и 34 евроцента за община Берово и 218 140 евро и 12 евроцента за сдружение Заедно за Сандански. Да ви спомена кои са потребителите и целевите групи, които ще са ползватели на проекта. Това са на първо място жителите на община Берово, които към днешна дата са около 13337, жителите на община Струмяни, които към настоящия момент са 5151, жителите на Сандански 25 000 души, жителите на Кресна 5200 души, ще има също така 10 доброволци от Берово и 10 доброволци от България, като ще има и 13 ученици, които ще участват в кампанията за повишаване на информираността. Основната цел на проекта е предотвратяването и смекчаването на последствията от природни и предизвикани от човека бедствия с трансгранично въздействие. Именно за това ще се наложи включването в този проект на тези доброволци. Също така и учениците ще бъдат информирани как да се действа при природни бедствия и аварии, като ще бъдат поставени специални автомобили, пригодени за цел да при бедствия и аварии да могат адекватно да се включат в преодоляването на последствията от тези природни бедствия.
Какъв е очакваният резултат от проекта? Първо, ограничаване на щетите от природни бедствия. После, опазване на населението и околната среда в региона. Също така, повишен капацитет на доброволците и младежите, които държа да подчертая, че са под 18 години, за справяне с природни бедствия. Също така, устойчиво трансгранично партньорство в областта на превенцията, овладяването и преодоляването на природни бедствия. За изпълнението на проекта партньорите са сформирали екип от ръководител на проекта, финансов ръководител, технически асистент от община Берово, координатор и счетоводител от сдружение заедно за Сандански, които вече обявих като екип. Този екип отговаря за успешното управление на дейностите, които съставляват проекта, както и за организирането на мероприятията за информация и публичност, каквото е и днешното мероприятие. След тези дейности се включват две пресконференции, публикации в медиите и ще бъдат раздадени към настоящия момент се раздават промоционални материали, които включват папки, стикери, рок-банери, които виждате, химикалки и информационна брошура. Дейностите, предвидени по проекта, включват първо, доставка на специализиран автомобил за борба с пожари и усложнена снежна обстановка на територията на община Берово. На второ място, доставка на специализиран автомобил за борба с наводнения и пожари на територията на общините Сандански, Кресна и Струмяни. На следващо място, специализирано обучение за повишаване на капацитета и уменията на доброволците от общините Сандански, Кресна, Струмяни и Берово. И на следващо място, обучение и насърчаване на доброволчеството сред младите хора. Какво включват конкретно дейностите? Първо, доставка на специализиран автомобил за борба с пожари и усложнена снежна обстановка на територията на община Берово. В рамките на дейността ще бъде закупен специален автомобил за намеса при природни бедствия и за ефективно, безопасно и надежно провеждане на спасителни операции и съвместни действия в трансграничната зона. Този автомобил ще бъде високо проходим и ще бъде оборудван с два модула – горски пожар и обилен снеговалеж. Модул горски пожар ще включва необходимата противопожарна техника, като преносима водна помпа, маркучи, гюзи, проектори, пожароизвестители, санитарни устройства и други. Модул обилен снеговалеж ще включва оборудване за снегорин, сол, пясък, зимнозащитно облекло и други. На следващо място е доставката на специализиран автомобил за борба с наводненията и пожари на територията на общините Сандански, Кресна и Струмяни. Предвижда се закупуване на автомобил за борба с природни бедствия и за ефективно и безопасно провеждане на спасителни операции и съвместни действия в трансграничната зона. Автомобилът ще бъде високо проходим и ще бъде оборудван с два модула – наводнение и горски пожар. Капацитетът му ще е за поне 4 души и ще е оборудван с необходимата светлинна и звукова техника, както и софтуер за работа на модулите. Модул наводнение ще включва всичко необходимо за провеждане на отводнителни и спасителни операции, енергиен генератор, подвижна светлинна мачта, подопяема водна помпа, плаваща водна помпа, буклук, маркучи, спасителни гъщери зони, надуваема лодка, спасителни жилетки и други. Модул горски пожар ще включва всичко необходимо за борба с горски пожари, като преносима водна помпа, маркучи, гюзи, проектори, пожароизвестителни сензори, санитарни устройства и други. Какво ще включва следващата дейност? Тя ще бъде специализирано обучение за повишаване на капацитета и уменията на доброволците от общините Сандански, Кресна, Струмяни и Берово. На територията на общините от трансграничния район има регистрирани 42
доброволци. Техните умения и знания за предотвратяване и смягчаване на последиците от природни и причинени от човека бедствия са от особено значение за опазването на живота и здравето на населението. Ето защо е важно да се положат усилия за подобряване на реакцията на доброволните екипи, координацията и превенцията и интервенцията при извънредни ситуации, причинени от природни бедствия, за да се окаже първа помощ на нуждаещите се в по-кратки срокове. В рамките на дейността ще бъде организирано обучение на 20 доброволци в град Монтана, където има специално изграден център с оборудвани учебни зали и полигон, както и ще бъде проведено обучение от лицензирани лектори. В продължение на 80 учебни часа доброволците ще преминат специализиран курс за обучение в областта на пожарогасителна и спасителна дейност. На преминалите курса ще бъдат връчени сертификати. Сертифицираните участници ще могат да разпространяват знанията си и на други доброволци и граждани. На следващо място е обучението и насърчаването на доброволчеството сред младите хора. Тази дейност има за цел да изгради солидна основа в поведението на младите хора, бъдещи граждани, за това как обществото може да бъде адекватно подготвено, за да не бъде уязвимо към катастрофални явления. Съвместното обучение ще се съсредоточи върху практическото обучение на ученици в областта на процедурите и правилата, които трябва да се спазват в случай на природни бедствия и участието на общността при справяне с природни бедствия. Това съвместно обучение на младежите ще обхване 30 младежи, това число 10 представители на маргинализираните общности и ще се провежда от 10 представители на доброволческите екипи. Те ще проведат открита демонстрация, която включва гасене на пожар, реакции при земетресение, първа помощ при наводнения и други бедствия и аварии. Обучението ще продължи в рамките на 2 дни и ще се проведе в град Берово. Благодаря ви за вниманието. Сега давам думата на кмета на община Берово, господин Звонко Беевски. Заповядайте. Почитувани присутни, почитувани медиуми. Дозволете ми да го изразя моето задоволство от имплементацията на проекта от Интерек и пък прекогранищната сънародка България-Македония, при колко и община Берово по партнерство с Невладината организация Дружение на граждани заедно за Сандански обезбеди специално возило за справување со природни катастрофи со модул за кастени на шумски пожари, како и модул за справување со снежнјаност, односно чистење на снег. Во овој момент сакам да упатам голема благодарност до сите кои дава и дава поддршка за успешна реализација на предот, кој што се реализира преку Интерект и по програмата за прекогранична соработка Република Бугарија, Република Северна Македонија. И до сите кои што на некој начин се инволвирани во самиот процес, на моите соработници, на соработниците од Дружењето на граѓани заедно за Сандански и секако на проектниот тим кој неуморно работи за успешно спроведување на предвидените проектни активности. Имајќи ја во предвид главната цел на проектот, а тоа е превенција и заштита на жителите од пограничниот регион од природни и вештачки катастрофи, овој проект ќе обезбеди квалитетни резултати на долг рок и верувам дека силно ќе го зајакне и ги зајакне капацитетите на територијалните противпожарни единици, возможувајќи им справување со природните катастрофи со возило, како што до сега во Берово никогаш не било набавено, откако единицата е формирана. Очекувам возилото да биде набавено во најкраток можен рок и веќе во престојната
пропортна сезона, летна, исто така да биде ставена во функција. Секако, мораме да истакнеме дека модулот за чистење на следишни наноси ќе придонесе за поголема мера за расчистување на улиците во градот и не пречува одвивање на сообраќајот за сите жители туристи во Берово во текот на зимскиот период. Општината обезбеди средства во буџетот од 40% од вкупната сума, која е веќе уплатена кон економскиот оператор МЕЦИС од Софија, Република Бугарија, која фирма е избрана како најповолен понудувач по соодветна постапка, спроведена според процедурата БРАК, која е задолжителна во Интерег ИПА програмата. Малешевскиот регион представува една природна целина, која се истакнува со своето природно богатство, а така ублажувањето на последиците од климатските промени и решавање на прашањата поврзани со заштитата на природата и биодиверзитетот, одржливо користење на природните ресурси, заштита на животната средина и управување со ризици на прекогранично ниво. Се само неколкуте од многуте добивки од реализација на овој проект, преку кој очекуваме воспоставување на одржливо прекогранично партнерство во полето на превенцијата и справувањето со елементарните непогоди. Уште еднаш, поздрав до сите присутни, очекувам успешна соработка да продолжи понатаму во насока на унапредување на превенцијата и справување со елементарните непогоди и подобрување на квалитетот на живот на граѓаните во пограничниот регион и посакувам успешна завршница на целиот овој процес. Благодарам. Уважаеми господин Пекевски, градоначалник на Община Берово, уважаеми представители на Сдружение заедно за Сандански, уважаеми гости от Община Берово, дами и господа, за мен е изключителна чест да присъствам днес на тази конференция и позволете от името на градоначалника на Община Струмяни, господин Емил Илиев, да ви поздравя за това, че в пореден ден, в поредно мероприятие, ние можем да се поздравим като добри партньори и приятели. Изключително ми е приятно да споделим днес, че Община Берово, заедно с представители от Община Сандански, Кресна и съответно от Община Струмяни, имаме поредна успешна реализация. Мисля, че една голяма част от вас знаят за предходни проекти, които във времето сме реализирали, които се финансират по програма за трансгранично сътрудничество България-Македония, успешно вече завършени. Като идеята, разбира се, на тези проекти е да подобряваме условията на живот, инфраструктурата в нашите населени места, да обучаваме населението, нашите съграждани, за това да пазим природата и нашите дадености. Така че позволете ми и с днешна дата да благодаря за успешната реализация на поредния съвместен проект, да пожелая успешно завършване на всички заложени дейности по проекта и разбира се да се поздравим след време и с следващите ни нови съвместни задачи. Благодаря ви, успешен ден! Благодарности на екипа, подготовка, управление и реализация на проектните дейности. Успех желая! Приятен ден! Дами и господа, уважаеми гости, заповядайте сега да пием по кафе, чай, да обменим по една приказка. Заповядайте на кафе.